Аз съм Бат Сандо, вие гледате 359 Hip Hop TV, която никога не сте гледали до момента, защото сега стартира. И B.O.B.O. е тука. Искам... Обичам Бобо, бейби. Обичам... That's my real friend in this motherfucking shit. Тук е място, където Люлин и Надежда се срещат. Да, whatever, man. В коалиция. Crazy, baby! Whatever, man! Whatever! Алекс, как се чувстваш? Виждам, че камерата работи, аз съм добре. Всичко е наред. Беше перфектно тук. Какво ще пожелаеш на сайта? На кой сайт? На вашия ли? Да. Еми... На 359hiphop.com. Само е такива яки работи. Събираме, си пееме и някакви такива. Спомниш ли си кога за първ път влезе в 359hiphop.com? Или 359 хип-хоп форум? Ми, не. Отдавна е било, май. Преди вие да му станете държатели. Държатели. Съдържатели, да. Или държавници, примерно. Спомниш ли си нещо от това време? Спомням си, че беше тъпо. Нямаше рап. В смисъл, имаше рап. Пускал ли си песни там? Значи имаше... Е, типах. Аз си дойдох от Мексико и почнах да пускам. Аз бех единствения рап, дет се пускаше между другото тога. Раперите беха заспали от всекъде и си мислеха, че нищо не става в България. Помниш ли някоя парче тогава? Моите. Пуснах първото ми парче, беше моите. Реална конкуренция ми беха абсурд само, да ти кажа честно. Добре, какво се промени от тогава насам? Цетка, пета цетка, някакви такива. Ама пееха някакви неща, докато другите рапери беха R&B Records и Sniper Records беха умрели тотално. Тотално. Само Алекс Пи абсурд имаше в София. Какво се променило тогава насам според теб? Ами промениха се много неща, в смисъл... Деца, които слушаха Азис и му гледаха снимките по Черпогашник, сега гледат Криско и някакви такива, дето... Не ме е толкова яд, в смисъл... Не ме е хич яд даже, в смисъл... Окей съм. Те се водят рапери все пак. Килата, бейби, Криско, whatever. В смисъл, правят някакви неща, дето са хип-хоп и... Вместо децата да слушат Азис, напипай го, слушат Криско и Дял Петров. Добре, ние от... Може би вече остават по-малко от две седмици, стартираме телевизия 359 TV кабелна и надяваме се ефирна и световна след това. Какво? Но, аз съм единствения рапър в България, дето мога да си позволи да говори каквото си иска. Ама не, според мен е рапа, тези хора, които слушаме отвънка, те винаги си позволявали да си правят каквото си поискат и тези, и там, и всички. Защо? Защо трябва в България хип-хопа да има цензура? Кажи не ми трябва, честно. Не трябва. Нали не трябва? Значи ако нещо не трябва да има цензура, това е хип-хопа. А защо му налагат цензура? Кажи ми честно. Защото България още не е дорасла да има хип-хоп, според мен, бе, човек. Е, как бе ние имаме хип-хоп от... Още нямаме такъв хип-хоп, дето има в света. Оня ден си говорих с един приятел и му пускам парчета на Килата и на Криско и той вика: ма как така има по 5 милиона гледания? И аз викам: ми имат. И той вика: по принцип, вика, има интернет бустери. И аз викам: не знам за какво ми говориш. Той вика: колко човека сте вие в България? И аз викам: 8 милиона. И той вика: almost everybody listen to Килата и Криско shit. Дето аз не го вярвам. Още не сме стигнали там. В смисъл, наистина сме много напред. Но явно има някакви фифали, дето аз не ги знам. Добре, какво ще кажеш за тези въпросни банки, от които артисти си пазаруват неща и правят на тях някакви хитове, които примерно си слагат текст, лирика, т.е. текст, лирика, едно и също, но да. По принцип едва ли не, че едно и тях също. Текст и лирика са две различни неща. Да си сложат текст е нещо пошло, дето мога да си го изкарам от реклама. Да имам лирика в парчето ми, значи, че аз в парчето ми говоря нещо, казвам нещо. В смисъл, има писатели, които имат лирика, обаче има рапери, които имат текст в парчето си. Ти какво си пожелаваш на теб и на сайта за бъдеще? Повече лирика или повече текст? Ами трябва да има и текст и лирика, бе, човек. В смисъл,
лириката трябва да бъде в куплетите и трябва да има припев с текст. В смисъл текст, който грабва тъпите хора и ги кара да слушат лирика. Разбираш ли ме? Какво липсва на българския хип-хоп според тебе? Много неща му липсват. Българския хип-хоп, както каза Тодор Живков, е едно недоносче. Аз скоро качих един клип в моя official page и умишлено, защото това, от което страдаше България и комунизма в България и социализма, това, от това страда и хип-хопа в България. Добре, какво предстои от тук нататък покрай теб? От тук нататък предстоят супер яки работи, супер готини нови камери да си купиме, да станем супер яки за супер яки микрофони, супер яки нови Джордани съм си поръчал, това са ми старите. Мисля от тук нататък 2015 всичко да е супер яко и супер ново. И вие да разберете, че ние сме супер яки и супер нови, защото Нана е супер готина. И заслужаваме да сме супер нови и супер готини. Тя също си харесва някакви супер яки и нови неща, които трябва да си поръча. Не, вярно. А за кетчфа ли говориш? Аз мисля, че говори за музика. Значи, по принцип, може си... Аз съм мозко човек. Според мен 2015 трябва да си правим какво си искаме. И за да си правим какво си искаме, трябва да... Да се случват някакви неща. Време, каквото си искаме. Да, да има работа. Две думи, какво пожелаваш на 359 HipHop и 359 TV? На 359 TV пожелавам да направи нещо, ето The Voice и City не можаха да направят. Да направят един хип-хоп канал, в който всички ние да знаем, че това, което излиза и е ново и е актуално, ще го видим при вас.